Добър ден! На 19 октомври 2013 в 12:30 на обяд на мама Кеми на рождения ден се намираме не в Банановата република, а на кръстовището на 59-та улица и Лексингтън авеню в Манхатън. Тук що излезахме от метрото след 40-минутно препускане по две от линиите, една от които беше експресна. И сега отиваме да се возиме на едно кейбълкарче или на български такъв голям лифт, който пресича източната East River и отива на Рузвел Айлънд. А тук на това кръстовище има някакви интересни работи, като този голям магазин, който може после да го разгледаме. И тук има друг магазин. И тук някакви ефтини стоки продават. И така нататък, и така нататък. А ето я и Chrysler Building в далечината. Айде, чао за сега! Чао, чао! Чао! Само забравихме да допълниме, че днеска е събота, обаче въпреки това си има движение с Ню Йорк. Трафик и в двете посоки. Трафик и в двете посоки. Е, тук 102 рейс е на засилил. Повечето коли в Ню Йорк са таксита. Тук сега виждаме само жълти. Има и доста зелени, които се водят някакви екологични, хибридни и не знам си какви. Да снимаме после от тях. Айде, сега наистина чао!